се спи, хем просто много ми е силна тази светлина. О, аз пак съм я на бялата, трябваше на жълтото от самото начало. Тая е по-успокояващата. Винаги в последните 10 минути се сещам. Щеха ти пиша 2, Никол, че стяга и сте трябва от личничката си. Аз съм пукала шестиците. Качвам едита. Добре, сега ще го погледна. Само най-важното е да ме тагвате. Тагвайте моя профил и ме тагвайте и в коментарите, за да може със сигурност да стигне до мен. Ева, обичам те. Къде е Алекс? Здрасти. Обичам те, последвай ме. Алекс, предполагам, че си е вкъщи. Така, благодаря за последването. Лили, благодаря ти на теб за последването. Първо наляво, после надясно, моята сестричка. О, спала. Много я обичам. Дай слушате песента. Румене. Много ти благодаря, че ме последва. Скакалечков. Каква готина фамилия. Скакалечков. Супер якото. Пауло е едно много добро и прекрасно дете. Има нова песен. Аз участвам в клипа към песента и та-та-та-та-та. Така че слушайте го в YouTube. Изгледайте клипа, направете тренда. Защо ме игнорираш? Ти какво си ме попитала? Защо смяташ, че те игнорирам? Ще измислих едит с части от песента ти. Това е готино вече. Снежана, здравей! Камелия, благодаря за последването. Ева Фенпейдж, привет! И Оле, благодаря ти за розичките. И Милан се включи. Карай. В Ергена сме, няма да спирам лайфа. Дами и господа, намираме се в Ергена. Попитахте, може ли Хейдари? Хейдари! Камелия Славчева ме последва за 8-ми път. Благодаря ти. Много ти благодаря, оценявам го. Бразилия. Анджела Томова само шерва лайфа. Така се прави. Шерва на всички будни приятели. Да. Обичам Радка. Радослав пък се включи в същия момент. Можеше да си каже: